Добро утро! Епизод номер 718 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а на гости на предаването тази сутрин е Светослав Спасов. Добро утро, Светослав, и благодаря, че прие поканата ми да участваш в предаването тази сутрин. Добро утро, Пламен! Благодаря за поканата. Изключително се радвам, че имам възможност да говоря пред теб и твоите слушатели. Много благодаря. Би ли се представил с няколко думи за слушателите ни? Разбира се. Както спомена, казвам се Светослав Спасов, съм и изпълнителен директор на KPMG IT Service за България. Управител съм на компанията от 3 години, но съм част от нейното основаване. Преди основаването на KPMG имам опит в изграждането на две технологични компании, един cloud computing стартъп и една от най-големите български IT консултантски компании. И преди това имам широк опит в рамките на 15 години в различни менеджмент роли, като част от IT отдели на Enterprise организации и като част от големи технологични компании. В личен план съм съпруг, баща на две деца и в свободното време обожавам да спортувам, да карам ски, мотора си и съответно да обръщам и време на семейството и приятелите. Това е много актуална тема. Човек да намери време за семейството, докато се работи от семейната среда. Не знам как е. При теб може би ще сполиш, а и за твоите колеги, как намират баланса между работа и личен живот, тогава, когато голяма част от работното ежедневие може би от къщи. Но нека да стартираме от там. За последните 5-6 години стремглав растеж, значителен растеж, от около 15 на души до 300 или може би вече над 300 човека. Би ли споделил кои бяха болките на растежа при този стремглав растеж? Да, в момента достигнахме вече размер на компанията от 350 човека в България и определено имаше болки на растежа. Това е неминуемо. Всяка компания, която се е запътила към бърз растеж, особено на малък пазар като нашия, неминуемо ще срещне някои проблеми. Най-големия е необходимостта от бързо изграждане на мениджмънт екип. И нуждите много се променят, докато при по-малка организация в началото, докато компанията е в стартъп мод, има нужда от хора, които имат желание да правят много неща паралелно, да покриват различни сфери, да имат по-размити job description-и и по-флуидна структура, изключително плоска структура, с много колаборейшън и сътрудничество от страна на всички колеги в компанията. И при растежа вече има нужда в вкарване на структура, процеси, нуждата от менеджери се променя, вече е необходимо да вкараме в компанията и свежа кръв отвън, хора с опит, хора с знания вече за изграждане на процеси в отделните сфери на компанията, които те биха ръководили. И другото голямо предизвикателство е промяната в културата на компанията. Много често се чува как в компаниите се говори да запазиме своята култура, бихме искали да останем със същата култура, както в самото начало. Това е малко имагинерно, няма как да се случи. Всяка компания може да се стреми да запази част от своята култура, когато е стартирала, но в крайна сметка организацията за да расте и особено когато удвоява, утроява размера си в рамките на няколко години, има необходимост да вкара нови хора, които не задължително познават историята на компанията. Някои от тях се включват на по-късен етап, когато тя е придобила по-сериозен размер и по-сериозна структура и процеси и ниво на зрялост. И те естествено нямат спомените и нямат чувството, че се включват в технологичен стартъп, а те се присъединяват към вече зряло установена организация. В същото време има хората, които са още от самото начало, които помнят времената, в която компанията е била 15 човека, знаят какъв е бил начина на работа, те носят предприемаческия дух и трябва тези култури да се напаснат и неминуемо се стига до изграждане на нова култура и нови ценности в организацията. Това е другото предизвикателство и
последното голямо предизвикателство при бързия растеж е съответно и желанието да развиваш хора вътрешно и с напасването на нуждите на растящата компания. Тоест, кога да промотираш хора, кога да наемаш отвън, как да изградиш менеджмент екипа си така, че да работи ефективно и съответно и изграждането на стратегията на компанията, какви услуги да предоставя, какъв тип клиенти, кои възможности да се приемат, кои да се отхвърлят, защото от това зависи съответно бъдещия успех на организацията. Добре, значи бързи растеж, за да се случи добре, е необходимо да има добри менеджерски попълнения, които или се промотират отвътре, или свежа кръв отвън. А менеджерите, които се присъединят отвън към компанията, кое е основното нещо, което ги привлича да се присъединят към екипа? Основното, което ги привлича, е желанието им за личностно развитие и по някакъв начин те са намерили допирни точки с нашите ценности, нашите амбиции за растеж и те се виждат като хора, които имат възможностите и знанията да ни помогнат в бъдещите стъпки на развитие на компанията. И когато нямаме хора отвън, ние търсим конкретен опит с дадена сфера. Имаме доста сериозен процес по подбор, когато вкарваме менеджери в организацията и търсим точно конкретни знания, умения и опит, който те носят. И за тях, поне в дискусиите, които досега сме имали, това, което ги привлича, е възможността те да разгърнат пълния си потенциал и да ни помогнат да изградим нещо не от нула, защото вече имаме доста солидна основа, но да помогнат в бъдещия етап на развитието на компанията. И това е, което ги привлича основно да се присъединят към нашата организация. Да, много на няколко пъти спомена културата и че тя няма начин да остане стартап културата, но може би може да остане най-доброто стартап културата, което е страстта към работата, фокуса върху клиентите, защото обичайно това, което се случва понякога, особено когато компанията стане няколко стотин души, че в един момент вниманието на хората вместо върху клиентите е върху вътрешните им процеси, което естествено има нужда от това, но сподели също така, че изграждането на капацитет вътрешно в компанията е свързано и с една ваша академия. Cloud DevOps Academy. Били ли не разказвам малко за нея? Да, разбира се. Стартирахме Cloud DevOps Академията преди 2 години с ясна цел, че искаме да почнем да изграждаме повече високо квалифицирани кадри в определена сфера, в която има доста сериозен недостиг на талантливи хора в страната и много мислихме как да изградим, с кого да партнираме, искаме ли да работим евентуално с някой от университетите или с други компании, тренинг академии, които вече имат изграден подобен модел. В крайна сметка се спряхме да работим заедно с нашия основен learning и development партнер ITC и да градим и над техния опит и знания, които имат натрупани през годините. В същото време да структурираме академията така, че да отговаря конкретно на нуждите на организацията и да се фокусираме върху технологиите и методологиите, които ние ползваме вътрешно в KPMG ITS. И през 2019 година, септември месец, направихме първия рън на Cloud DevOps Академията. Завърши успешно с сериозна продължителност от 6 месеца с целодневно обучение. След края на първата академия взехме научените уроци и направихме си една ретроспектива, видяхме какво работи добре, какво имам нужда да променим. И втората академия тръгна с малко по-различна концепция, структура, начин на преподаване, таргетирана сертификация. И днес всъщност е деня на завършване на втората ни група студенти. И много съм ентусиазиран да се включа в разговора с тях, да им пожелаем успех, да ни дадат те обратна връзка как се чувстват след успешно преминаване на академията и да поговорим с тях какво ги чака от днес нататък като пълноправни членове на компанията. Т.е. хората, които завършат академията, продължават... Как продължават кариерата си обичайно? Вътре в компанията или самостоятелно се развиват? Целта ни е всеки един от тях да има възможност да продължи кариерата си вътрешно в компанията,
компанията в много ранен стадий на академията. Ние говорим с хората, гледаме какви са техните технологични предпочитания, типа проекти, върху които биха желали да работят, и ги насочваме към някои от екипите ни. Дали някои от тях биха искали да бъдат клауд консултанти или софтуерни разработчици, и ги оформяме вече в така наречените стримове и планираме обученията и сертификацията от една страна спрямо техните желания и нужди, от друга страна спрямо плановете ни за растеж в различните екипи на организацията, и се получава много добре. Те имат и регулярни срещи с лида на академията от наша страна, със своите ментори, защото като поставяме цел от начало, тя може да се видоизмени, може в хода на академията човека да предпочите да мине в някой друг стрим или да търси нова кариерна реализация вътрешно в компанията. Така че стартираме с един план и една концепция, гледаме да го спазваме до края на самата на академия, но искаме да имаме и гъвкавост, ако нуждите на организацията или съответно нуждите на студентите в академията се променят. След като направихте първия випуск и ретроспекцията си, кои са основните неща, които променихте, така че програмата да стане още по-добра, академията да стане още по-добра? Първо място почнахме да разчитаме на вече готови материали, подготвени от големите технологични компании, с които партнираме. Докато в първата академия, която стартирахме, много разчитахме на материали, подготвени изцяло вътрешно. Но видяхме, че обема на знания и информация, които искахме да предадем в първата академия, беше истински претоварваща за студентите. Те трябваше в рамките на 6 месеца да минат през различни тракове, през различни технологии, и натоварването беше изключително високо, и решихме да го направим малко по-поносимо, малко по-структурирано, и намалихме продължителността на академията от 6 на 4 месеца и почнахме да разчитаме изцяло на официалните материали, подготвени от големите технологични компании, плюс техните сертификационни пътеки. И поне за сега, първоначалното ни мнение е, че тази промяна беше много успешна. Това дава и самочувствие на хората, когато имат възможност да придобият и един или повече професионални сертификати в хода на самата академия, да се чувстват по-уверени, се чувстват, че вече имат някои постижения и че са си заслужили мястото да се присъединят към технологичните екипи. Тоест, наблягате на добрите практики, които вече ги има така или иначе в света. По-простена, по-лека, по-гъвкава програма, с по-къс фидбек, може би между това, което се учи, това, което се прилага в практиката. Интересно ми е, отделяте толкова много време, 6-4 месеца за хората, които са на пълното ниво. А по какъв начин подкрепяте техните менеджери или тим лидери, които вече пък отговарят за тяхното представяне до голяма степен ролята на менеджерите, пък да подсигурят и да балансират, нали, да задават ясни цели, но по какъв начин се грижите за тяхното личностно и професионално израстване на ниво тим лидер и менеджер? Какво правим в момента и смятам, че работим много добре, Програм менеджера или лидера на академията от наша страна включва лайн менеджерите, т.е. директните менеджери на студенти, които са бъдещи членове на екипа, още в ранна фаза при подбора им, когато планираме кой към какъв екип би отишъл. И от самото начало студентите имат контакт с бъдещите си менеджери, с менторите си в екипите. И лидера на академията дава постоянна видимост на менеджерите, как се развиват студентите, къде работят добре, къде имат нужда от малко повече помощ, наставления. И лидера се явява като подкрепа както за студентите, така и за бъдещите менеджери. Фасилитира срещи между тях, дава регулярна информация, съвети. И всъщност ние не гледаме на края на академията като край на инвестицията от наша страна в бъдещето развитие на студентите. Ние го виждаме като вече край на първата фаза, където сме ги захранили с нужните знания, информация, така че те да могат да стартират в екипите си, но там те получават кариерно планиране като част от екипа, към който се присъединяват. Да.
В едно твое интервю споделяш, че 74% от клиентите са ви в Европа. Ще ми бъде интересно. И от слушателите пък на подкаста, най-много слушатели извън България са в Германия и в Великобритания. Та интересно ми е тези 74% на външните клиенти. Как са разбити по държави? Кои са ви най-големите пазари в Европа? Най-големия ни пазар със сигурност е Германия с 70% дял. От една страна, защото основният ни мажоритарният ни акционер всъщност е KPMG Германия и стартирахме в началото, ние бяхме закупени като стартъп компания от KPMG Германия и се интегрирахме първо с тях, защото KPMG е мрежа от компании, KPMG не е корпорация. Имахме много тясни връзки с колегите в KPMG Германия. През годините изградихме много добри отношения, много добра бизнес стратегия за предоставяне на консултантски услуги. И така с годините Германия се разви като основния ни пазар. Но преди близо 3 години взехме решение и формирахме стратегията си съответно да излеземе и към други региони, към Asia Pacific, към Северна Америка. И в момента 30% от ревенюто на компанията идва от азиатския и от северноамериканския регион. И най-голямата изненада за мен беше лично колко добро партньорство успяхме да изградим с колегите от KPMG Япония и какви услуги успяваме да предоставим на азиатския пазар. Имахме притеснения как бихме работили заради часовата разлика, заради огромната културна разлика, но се получи страхотно партньорство. Вече с тях успешно работим от години, партньорството ни се разраства, услугите, които предоставяме на клиентите на KPMG в азиатския регион, расте и за мен това е една изключително позитивна изненада. А какво лично у вас, т.е. у KPMG на локално ниво, кое е ваше поведение или нагласа или качество ви помогна въпреки голямата часова разлика с Asia Pacific и въпреки културните различия до голяма степен, кое ви помогна да установите и да развивате това партньорство? От нашата страна специално са личните качества на хората, които стартираха в първите проекти, които започнахме да доставяме за азиатския регион. Хората бяха изключително опитни, изключително зрели, с огромно желание за постигане на целите, които седат пред тях. И около тях успяхме да изградим екип и съответно високото ниво на качеството на услугите, които доставяхме, ни помогна оттам нататък да разширим бизнеса си в региона, но ключовото беше ядрото, което изградихме. Просто имахме изключително опитни, талантливи хора с огромна вътрешна мотивация, които бяха готови да преодолеят различни пречки, като културните различия. Така, организирахме и едно пътуване. Те прекараха близо месец с колегите в Токио, което беше много полезно, за да изградат и личния контакт, да ги опознаят, да видят и там културата, начина на работа. Това беше много значи полезно. Не на последно място и личния контакт с клиента и работата онсайт, може би рамо до рамо до някъде, също помага за установяването на доверието, за опознаването между хората. А би ли споделил пък кое помага тук на локално ниво, тогава когато хората трябва да работят може би в дистанционна среда и нямат този лукс да всеки ден да се виждат, нали, заедно да играят тенис в офиса. Кое помага дори разделечени, работейки от вкъщи, все пак да работят хората добре виртуално? Ние като компания имаме, като технологична компания, огромното предимство, че още от самото начало сме инвестирали много сериозно в технологични решения, които ни помагат да поддържаме връзка в реално време с страхотно качество. И като всички други IT компании работиме на Agile принципи, т.е. хората всеки ден имат така наречените daily срещи, в които пак целият екип се събира с включени камери, говорят съответно за кой върху какво работи, какви проблеми или предизвикателства среща, как могат да си помагат. Бих казал, че от тази гледна точка това не беше сериозно предизвикателство за нас, но естествено загубата на личния контакт има своето въздействие, няма как да не се отрази. Хубавото е, че ние вече личния контакт го бяхме установили преди ситуацията с
COVID и когато вече има изграденото ядро на екипа, е по-лесно, когато се включват нови членове на екипа, хората, които имат контактите и знанията, могат да ги представят, нали, на техните колеги и съответно към работния процес и така. И това беше, това беше определено окей за нас. Но по-рано ти зададе един въпрос и за работата, нали, в такава ситуация като COVID, отдалечено или както сега вече всички говорим за work from anywhere, нали, за работа от всякъде. Това е, може би, едно от най-големите предизвикателства за бързо растящите компании. И говоря от нашия личен опит, ние само за последната година сме наели над 100 нови колеги в страната и почнахме да се замисляме какво представлява компанията за тези нови колеги, които се включват. Те нямат личния контакт с многото екипи в организацията. Те в повечето случаи се присъединяват към един конкретен екип, познават менеджери си, познават директните си колеги, но те не са били част от културата в компанията, те не са стъпвали в офиса, освен да получат техниката, с която ще работят. И се замисляме какво е за тях компанията, какви са за тях ценностите на организацията и как те възприемат компанията, нейната култура, нейните ценности, как да ги интегрираме. И това е едно от най-големите предизвикателства към момента. От друга страна, COVID създаде много проблеми и много казуси за компаниите, които трябва да помислят вече и не само за установяване на работния процес, не само за технологичните решения, как да дадат възможност на хората си да работят от къщи, но компаниите вече трябва да почнат да мислят как ги ангажират, как ги инкорпорират и към ценностите и културата на организацията, как ги мотивират, как задържат хората при себе си. И това е нещо, върху което ние работим изключително усилено. Не, далеч съм от мисълта, че сме намерили златната рецепта, която да споделим, но със сигурност разбрахме няколко неща. Първо е ролята на директните мениджъри в организацията. Според мен тя сега е по-важна от когато и да било, защото всеки директен мениджър трябва да знае хората от неговия или нейния екип върху какви проекти работят, с какви предизвикателства се сблъскват, но трябва да познават и ситуацията им в личен план. Защото COVID много рязко ни наложи обединяването на работния свят и личния. Повечето колеги сега в ситуации на локдаун трябва да се занимават с децата си, трябва да учат вкъщи, което се налага промяна на графици, на срещи, на начина на провеждането им. И съответно директният мениджър не трябва да се фокусира само върху проектите, работния процес и резултатите, а трябва да помисли съответно и за ситуацията на хората в него и нейния екип и какво може да направи за да подобри мотивацията им, ангажираността им. Така че това беше първия урок, и който научихме е как се променя ролята и важността на директните мениджъри в компанията. Второ, и вече и каква роля играят съответно и централните функции в една компания и по-специално HR екипите. Това, между другото, е един термин, който изключително много ненавиждам, HR или човешки ресурси, и гледаме много да го избягваме. И при нас екипа, който се занимава с това, не случайно се казва People and Communications, хора и комуникации. Много разчитаме на колегите в този екип да мислят за креативни и как да създават социална среда в организацията, как да поддържат връзката на хората от различните екипи с цялостното планиране, с стратегията на организацията, как да се осъществяват различен тип събития, които не е задължително да бъдат с професионална насоченост, да имат чисто такъв социално преживяване. И това е сега е желанието ни да инвестираме повече в развитието на този екип, да привлечем колеги с нови креативни идеи, които ни, да ни помогнат по-успешно да работиме в подобен модел на виртуална работа. Моето лично мнение е, че дори след преминаването на COVID, този модел на работа в IT-компаниите ще се запази. Той няма да изчезне. Веднъж, когато една организация е преминала към изцяло дистанционна работа,
няма как да се върне назад, няма как да се върне към предишни практики, където голям процент, над 80% от времето хората са прекарвали в офиса. Така че всички сега вече трябва да мислим как да се нагодим спрямо новия начин на работа и какво може да направим ние за служителите в нашите организации, за да се чувстват те ангажирани, мотивирани и част от по-голямото цяло, не само от своя микроекип. А лично ти как успяваш да създадеш това усещане на хората, които директно репортват към теб, че са част от едно цяло? Като много силно им показвам, че всеки един от тях може да влияе в процеса на взимане решения на ниво компания с предложения да участва в дискусии. Избягваме да бъдем йерархична организация, независимо от ролите и сеньоритито в менеджмент екипа. Всички участват в менеджмент дискусиите, провеждаме така наречените roundtables, където всеки в даден момент може да се включи с идея или да коментира дадено решение. И гледаме да работим като екип и всеки да има своето право на глас, на мнение и много, много търсим това да се чува и мнението на различни типове хора в компанията. Тези, които са по-склонни към приемане на риск, тези, които са по-консервативни, гледат да го избягват. И пак на директните менеджери, които са най-близко до хората, до синьор менеджерите, нали, които вече са по-фокусирани върху стратегията и нейното изпълнение. Това смятам, че е изключително успешен начин на работа, за да може всеки да се чувства като допринесъл и част от процеса, а не просто да му бъде спуснато. Това е стратегията, това се очаква от съответния човек да изпълни, ами да разбират защо сме стигнали до дадено решение, защо така сме си формирали стратегията, какво искаме да постигнем. И другото много важно, че ние търсим съпоставяне и приравняване на целите на организацията с личните цели на менеджерите. Няма как една компания да бъде успешна и да цели голям и бърз растеж, ако менеджерите в екипа не го разпознават това като част от собствените си цели. А има тук още доста често споменават цели, ценности. И с няколко различни клиента работихме по изясняването на техните ценности, по какъв начин, нали, те се живеят, не просто се извеждат, но и се живеят. И направихме един експеримент, в който идентифицираме кои са ценностите на компанията, но след това провокираме хората да изяснят и собствените си ценности. Защото тогава, когато човек се окаже някакъв кръстопът, дори ако щеш, дали да направи кариерна промяна, дали да заеме с нов екип, когато е някакъв кръстопът, избора се информира от ценностите му, т.е. какво му е важно към момента. И това, което се оказа много интересно, е, че когато на радара на хората са ценностите на компанията и личните ценности, 99% от времето те взимат професионалните си решения на база на личните си ценности, а не на база на ценностите на компанията. Точно така. Та ми е интересно, би ли споделил кои са основните, може би, една-две ценности, които определят начинът, по който които са водещи за вас и начинът, по който ви помагат да взимате стратегически решения? Да. На първо място при нас винаги е седял интегритета, т.е. хората и в менеджмент екипа и цялостно в компанията да седат и зад мнението, зад думите си и да действат спрямо споделените ценности на организацията. Много разчитаме на честност и открита комуникация. Това е на първо място. Другото е лидерството. И казвайки лидерство, ние не разбираме лидерството просто като съпоставка с менеджмент функциите и менеджмент ролите. За нас лидерите в компанията са съответно и тези, които с личния си пример, с
личните си успехи, успяват да изведат и себе си и своите колеги на съвсем друго ниво. Много, много гледаме да го толерираме, да даваме видимост за подобен тип успехи. Така сме си изградили и процесите за reward, за recognition, за да може да разпознаваме колегите в компанията, които са показали лидерски качества и които допринасят за развитието на своите екипи и компанията. И другата много важна ценност е, наричаме любознателност или любопитство, желанието на хората да мислят по по-различен начин, да търсят нови решения на определени проблеми или трудности, да търсят по-различен подход, да търсят личностно развитие. И това са три от основните ценности, които искаме да развиваме, които търсиме в хората, които се присъединяват към компанията. И това, което ти спомена, ценностите се живеят в организацията, те не просто се дефинират на хартия и се публикуват в някой портал на компанията. Ние търсиме начин, по който да разпознаваме кога тези ценности се прилагат, да даваме видимост и да гледаме да поощряваме колегите, които ги показват в ежедневието, което води до това, че останалите в организацията да го разпознаят като успешен модел, който те могат също да имплементират и така, че те да могат да бъдат успешни в нашата компания. Значи три основни неща: интегритет, лидерство и мислене по различен начин. Това последното, мисленето по различен начин, предполага, че хората, които мислят по различен начин, ще се сблъскват с съпротивления, риск, т.е. те трябва да имат и по-висока ниво на толерантност към неизвестното, неудобното. А по какъв начин ги стимулирате да предприемат такива рискове, освен с reward recognition и тогава, когато, нали, се отчитат победите, когато те бъдат случени? Има ли някакъв друг начин, освен отчитането и празнуването на победи, по който стимулирате хората да предприемат здравословни рискове? Да. Още когато нали, хората идват с своите идеи и предложения, ние ги обсъждаме като част от екип и това не е задължително да бъде менеджмент екипа. И особено по-старшите опитни хора в екипите участват в тези срещи и обсъждаме съответно какви биха били ползите, какви биха били рисковете и гледаме хората, които са излязли с предложението, идеята да бъдат част от имплементацията му, защото смятаме, че това е изключително полезно и показва признателност към тях и стимулира тяхната собствена мотивация. Ако някой е излязъл с креативна идея и предложение за промяна, да има възможност да бъде част от нейната реализация. Това смятам, че е едно от най-важните неща, защото когато хората видят ползите за организацията и за техните колеги от собствените им идеи, това определено вдига тяхната вътрешна удовлетвореност, тяхната мотивация и ние вече като компания гледаме това да дадем видимо за този успех, за този конкретен модел на поведение. И естествено, понякога идеите не сработват така, както сме ги мислили, така, както сме ги обсъждали, но това е напълно окей. Тогава вече сядаме, правиме ретроспектива, да видим какво може да адаптираме, какво може да променим, как може да запазим идеята и да я реализираме. И такъв пример е и точно и академията, която обсъдихме, тя стартира изцяло като вътрешна идея и вътрешна дискусия. Осъзнахме, че имаме определен проблем с намирането на квалифицирани кадри в дадена област и почнахме да обсъждаме как може да го реализираме, какво може да направим, какви идеи имаме и стигнахме до идеята да изградим собствената академия. И съответно всички хора, които имаха вътрешното желание да участват и да допринесат, успяха да се включат в това като проект или инициатива. И съответно пак видяхме, че има неща, които да подобрим. Имахме някои страхотни идеи, имахме други теми, които трябваше да нагласим в хода на самата академия. Но това за мен е един пример как добра идея може да бъде реализирана и как хората, които са участвали в нейното оформяне, могат и реално да я
приложат? За мен едно от най-важните неща е и така фундаментален елемент, който може да направи успешен един екип или компания, е да се създаде здравословна среда на даване и получаване на обратна връзка. Тоест, както вие сте направили на първия сезон, 6 месеца след това има обратна връзка и след това подобрение. И ако в един екип или в компания даването на обратна връзка за нещата, които не са сработили добре, бъде възприета като обвинение, че хората не са си свършили работата, това съвсем естествено ще доведе до затваряне и дори до пасивност. Но през цялата дискусия, която имаме тази сутрин, се случва точно обратното. И едно от най-важните неща, което мисля, че е в ролята на ръководителите на екипи, което може да направите, действително да създадат усещане, в което дори негативната обратна връзка да е желана от хората. Нали? Тогава, когато има личен вътрешен мотиватор, човек да става по-добър в нещо, това означава, че ще има много интеракции, т.е. много обратна връзка от клиентите си, от менеджерите си. И вече се доближаваме към края на днешния епизод. Би ли споделил любима книга или автор, към който се връщаш? Определено това го бях споделил и в друг интервю дискусия, че за мен е една книга от художествената литература, която ми носи винаги идеи и различен заряд и търпи много интерпретации, е Дюн на Франк Хърбърт. А сега в момента на нощното ми шкафче седи книга, която нямам търпение да прочета. Подарък ми е от една моя колежка, която е Лидерите ядат последни. С нетърпение чакам да освободя достатъчно време, за да мога да прочета книгата. Изглежда страхотна, заглавието е супер. И това е следващото четиво на масата. Е, страхотно. Прекрасен финал за днешното. Лидерите ядат последно, което лично за мен е метафора за това, че работата на менеджерите или на лидерите е да направят така, че хората просто да могат да си вършат работата. Абсолютно. Светослав, много благодаря, че беше част от сутрешното предаване за менеджери. Беше ми много приятно да си поговорим. Ами, пожелавам успехи на академията и на всички неща. Asia Pacific, Америка, Европа. Успех с бъдещите инициативи и до нови срещи. Благодаря ти, Пламен. На теб и на твоите слушатели всичко най-хубаво. Бъди здрав и до скоро. Благодаря. Чао.